Красота. Красота, ама да попитам само те колчета за къв чеп са тук, бе, майна. Апи, мапи. Ще го пусна и до апи този клип. Да питам на правия път, примерно Пещера, Пазарджик, мантинели напраскани и направи участъци. Гледай тук на този завой, ще се изтрепим, колчета сложили, бе. До кога ще ги търпим тези малумници, бе, майна? Моля ли такава простотия, бе? Пътя от Бяга до Пещера, канали, манали, всичко е зарито. Оградна мрежа сложили, майна. Оградна мрежа да държи ската, бе. Ние олигофрени ли сме, какви сме? До кога ще ги търпим това, бе? Целият канал е в пръст, там ще падне целият скат, бе, майна. Никой не му пука, бе. Похарчиха една камара пари. Какви са тези колчета, бе, майна? Ма служете маркировка, мантинели. На завоите, на правото без сама. Пълна пародия. Сега влизаш в Испирихово, ще се прибиеш дупки, мупки, тук. Аз не мога да разбера защо Испирихово не е асфалтирано, майна. Сигурно, защото кмета е от друга партия. Няма друго за какво да е. Боклуци мръсни. Боклуци мръсни. Вижте, гледай сега. Тук запълнили, тук фърлили 2 кофи. Сутринта. Тук са фърлили още 2 кофи асфалт, майна, дупката няма. До след 2 дена. Като мина 2-3 камиона отгоре, до там. Заслужаваме си, майна, да ни шибат, ама да ни шибат. Без вазелин.